Така, продължаваме напред с още една много, много интересна и много важна статистика, която е следната нещо. Bitcoin transfers от over the counter desks. Значи, копираме пак това линка, така отваряме картинката и виждаме. Значи, виждаме, общо ето всеки път, когато имаме дип, цената пада надолу, over the counter desk отива много нагоре. Ето тук пада цената, over the counter desk, пак голям спайк. Пада цената, over the counter desk, голям спайк. Пада цената, скивайте какъв спайк е имал. Гледайте, не сравним с всички останали. Ужасно много покупки. Когато цената падна от 30 000. След това тук пак пада от 30 000, пак имаме спайк. И в момента последния спад от 43 до 39 или доколкото е било, пак спайк. И то по-голям от последния на 30 000. Това за мен означава, че огромни количества биткоин се купуват от някои хора. Та, продължаваме напред с... Ето тази статистика е ужасно важна. Ужасно важна. Но преди да мина през това, колко е важна статистика, каква е? Може би не е лоша идея да скролните надолу, да ударите лайка. 160 човека гледат, 90 лайка. Да. Това нещо го покриха миналата седмица. Но данните бяха малко неясни, малко неверни и така нататък. И се говореше за това, потвърдени са тия данни, сигурни ли сме в тях и така нататък и така нататък. И в случая това, което виждаме е, че екшенджите са загубили, са изкарани от тях 105 000 биткоина, които на днескашната цена струват 4,3 милиарда долара и тези биткоини са изкарани за последните 4 дена. Това са фактите. Това, което е спекула и е мое лично мнение, е следното. Аз ако съм някаква голяма институция, искам да закупя биткоин, обаче искам да го направя тихо мълком. През цялото време, докато се въртяхме около 30 000, купувам, акумулирам. И в момента, в който се вдигне цената нагоре и вече се кажа, окей, напълних торбите колкото толкова и изтеглям парите. И виждаме за 4 дена някакви масивни институции, просто изкараха биткоините от борсите и борсите започват да нямат биткоин. Да няма... За да търгуваш, трябва да има биткоин, с които да ги търгуваш. Като няма биткоин, как да търгуваш? И нещо важно е, че тази статистика за падането на биткоините по екшенджовете, тя беше едногодишна статистика, която просто не спираше. Ето тук, значи виждаме този спад от 2,7 милиона биткоина. Паднахме до 2,4. Продължихме да падаме до 2,37 по време на върха. И след което ето тук, като започнаха каскадирането надолу на цената, много хора започнаха да депозират. И аз за да си защитат позицията с Leverage Trade. И аз за да, как да кажа, за да... продадат, защото се страхуват. И въпросът, че имахме големи депозити. И в момента виждаме голям ревърсъл. Започват пак да намалят биткоините. Това, което искам да кажа е, че ако този тренд продължи още малко, ще стигнем до нови, невиждани от много години насам, количество биткоин по екшенджове. Просто ги няма биткоините по екшенджовете. И, както каза този твит, може би към края на годината или малко по-късно тази година, ще видим големи заявления. Тая компания купила, оная компания купила и така нататък. Които просто не са излязли в репортите сега за юни месец, но ще излязат по-късно.